Новогодишна пита. Необходими продукти. 30 грама мая, 250 мл прясно мляко, 5 супени лъжици кисело мляко, 3 броя яйца, 6 супени лъжици олио, 700 грама брашно, 1 супена лъжица сол, 1 чайна лъжица захар, 60 мл масло за намазване. Начин на приготвяне. В прясното мляко разтваряме маята заедно с захарта и 1 супена лъжица брашно. Оставяме да в таса. Пресяваме си брашното, където правим кладенче, и там слагаме останалите продукти, както и в тасовата смес. Месим до получаване на меко тесто, което оставяме да втаса около 30 минути. Разделяме на две равни части и всяка половина се дели на още 4. Всяко едно разделено парче разточваме на правоъгълник и намазваме с маслото, което предварително сме разтопили. Навиваме, както се навиват кифлички. В тавичка, намазана с масло, започваме да подреждаме готовите топчета, направени като кифлички. Така приготвената питка оставяме да втаса отново. Поставяме в загрята фурна на 180 градуса и печем до готовност. Да ви е вкусно!